Лут ли си? Абе, брат, какво това умно състезание? Честно ти казвам, какво това направя? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и Монстъра заедно с вас ще играем GTA паркури, нещо, което не сме правили може би повече от месец. Преди да започнем, ако желаете още такива видеа, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че утре вечер от 20:00 съм наживо в стрим канала, линк към него ще откриете долу в описанието. С вас ще гледаме новият епизод на Къща на инфлуенсерите, след което ще играем GTA 5 и Fortnite и най-вероятно ще гледаме нещо друго. Като цяло се очертава дълъг стрим, така че очаквам ви, а сега ви пожелавам приятно гледане. Любимите лепите на мейстер съд. Айде сега ще се хлъзгаме, ще се блъскаме, има сирени. Абе, то почваме с други коли, май. Не с тези, които избрахме. Мисля, че е заложително. А, не. Като избираш о, коли, някой има тунингована. Брат, как ще имаш точно тази кола тунингована? Не знам. А, я гери полицайите от стърни, влад. Има двама с тунинговани. Ще бягам от кухите. Аз съм не, изпусна е слипа, брат, не мога ги изимам в това от мената игра, заради... Мале! Минато, човек. Да, тая кабинка. Някой май се прекина отзад. Кво става, бе? Кво иззади я спалнати коли? Нямам си идея. Но ще стане катастрофа. Да, затова... Колата, не ми даре чекпоинта. Това се... Как ме стресна. Къде си ти? Кой си ти? Къв цвят си? Червения. А. А, един се телепортирам. Има един мега напреде. Ти между другото забави колоната, адски много с това оброщане, който. Всички спряха ами... да не не ми даре чекпоинта. Видях. Брат, защо трябва да мина точно през него? От кога? Ако това е ванилата, забравил ли си я? Сериозно? Ми... да. А... не знам кой е този пред мене, но се телепортира брутално. Марто. Не съм аз, добре. Втория ми липсва. А не. А, е, той е първия с къстърка, бе, виж го пита. Да, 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 първия лети направо. Бързовар гаден. Аз съм за тебе. Добре. Ти си бавновар. Ти ако изобщо има такова нещо. Нека мене, бе! Удариха ли те, бе? Бате, защо, бе? Защо завикам мене? Кой те е шибна? Откъде да знам, аз съм си изключил имената. А. Ех, как се свикнем само криница да играем? Да, и сега не мога да се засиля, браво, GG, за мене бе, замина всичко. Не бе, респони се. Има време. Има. Мисъл, не е толкова... Така, скочи като втория път. Между другото, аз за малко да падна по най-дебилния начин, който си виждал. Първия нещо се затрудни тук. Този тук се затруднява, обаче не мога да го мина, защото е тясно. Мале, първия много ускорява човек. Еми, другия път изключвам къстърките. Къде на къде ще ми ускоряш по този начин? Настигнах го. Скачаме. Идея си нямам къде отиваме. Аха. Бе, това е готино. Ели да го беше прескочил с твоята къстъм шитня. Безсрамник. Та, кола хем кара, хем не кара понякога. Благо е това. Ами ми харесва, между другото. Благо, защо имаш този къстъм букук? А, това задължително трябва да мина на first person, защото не виждам нищо. Не ми се занимава да си мърдам мишката. Аре бе, кола, моля ти се не закъсвай! Оле, добре. Това не е 4x4. Верно ли не е 4x4, Василе? Не знаеш, че е мускул кола. Леле, първия ме издуха, бе, човек. Настигнах го и просто отпраши на някъде. Ето го. Хайде падни някъде, брат. Как го кълне? Опа. Падни. Добре, аз ще се боря за топ 3, защото... Леле. Нямам друг избор. Какво на... А това е някакъв друг. Мале помислиш, че това си телепорт на 5 км напред, човек. Така. Все още не съм падал. Тука някакъв е паднал, аз два пъти паднах вече. Къде ще е? Четвъртия и третия са пред мен. Ето, настигаш, настигаш. Добре, един я падна. Един я падна, четвърти съм.
Моля ти се, падни, братле. Засилка. Добре, сега съм напълна газ човек. Не бива да му отстъпвам да ме настига. Така да какво? Ме дърпа. Поговоря. Абе, брат, много е бързо е и... Добре, трети съм, трети съм. Хората не видяха. Върна се, прескочи го. Той аз не видях. Мале, колко съм сляп. Еми, от сега нататъка няма да падам. Надявам се. Късмет ти пожелавам. Да, и аз си пожелавам късмет. Какъв е плана тук? А, просто че няма план. Плана е, че няма план в 90% от случаите. Благо, като гледам те къса обаче. Направите. Мале, вие сте с една минута пред мене. Е, брат, пича с... Пича видя какво е се случва и с мощната си кола просто се качи. Искам и аз да имам къстъм кола, ей. Вагона. Махай се от тук. Добре, това го взех на газ. В тунела съм. Ляво или дясно? Къв е тоя тунел, бе? Направо. И накрая трябва да се превъртиш, за да скачиш. Не, брат, той просто ме е аутспидва, аз не мога го настигна. Ако имаше слипстрим, може би ще да мога да направя нещо. Финала е буквално една права в тунел, човек. А, проблема е, че има човек зад мен. Ех, тука... Да, аз май съм в този тунел. Падам надолу. Колко чекпоинта? Този тунел и има направо една ситуация. После пускам без тунинговани коли. Така съм съгласен. Ако ние нямаме тунингованите коли, естествено. Оп. Ай, как цитнах, видя ли? Да, назад няма такова! Ама ти, виж са, помисли обаче. Мина го назадна, което е сега да те запави. Така че на практика не. Как, ето тук играта, как очакваше да изпреваря Благо в този тунел? Никакъв шанс. Джи! За първо състезание съм доволен с две падания и нека дърно каране. Започваме от Санди. Това, коя между другото трябва да е? Ирала. Ми, изглежда ми нещо като Range Rover. Кръстоска между Range Rover и Citroen, може би? Забравих, че има пуст. Хора, напишете в коментарите каква е тази кола, защото не се сещам. Мале, няма слипстрим. Знам, че няма слипстрим. Гай, сега тук какво ще стане. Айде. Брат, кой е този синия дет не мога кара? Оп, добре! Заврях се между тях. Брат, аз съм почти последен. Еми, браво. Един се шибна в дърво, как му се удариш дърво, бе? Аз ти знаех, хоп, още една катастрофа. Благо и Коло са първи. Естествено, че мога. Ами естествено, нека да познава, Благо има къстърки на тази кола. Е, аз съм го изключил този път и да има и да добре, няма. Добре. Брат, има един син, който ме притеснява с карането си. Просто ме е страх да карам около него. Благо се заби. Къде се заби? В какво се заби? Във военната база. Аре, мърдай! О, брат. Почвам да путам много скоро. Взимам първата позиция. Мале, на коса минах. Този ти свирка нещо с розовката. Да, и аз съм с розовка. Мале! Не мога да си видя камерата, да плачу нагоре човек, за да видя какво се случва. Тука някой ако не вземе чекпоинта, много се забави. Няма как да не го вземе, освен ако не се блъснат. Така. Чудесно, Васе. Хубави скоци. Обърни се. Ти ли си зад мене, бе? Краставец. Да, аз съм зад розовия. Мисля... Не, той няма спирачки! Бате! Държате! Стой, не ме по тебе! Еми... Аз не те блъснах. Забелязвам. Аз се опитам да те задържа, човек. Сега ще го минавам назад. Как ти шибат отзад? Мале, колко бързо ме затруднявате. Карай! Оп! Васе, ти си скандал. Млъкни, карам назад! Знам, виждам. Карай. Карай, че отзад е стана ужас. Да, знам. Мани, не думай. Оп. То се обърна от нещо. Не знам кой от какво се обърнал, ама... Айде, Васе, двамата сме сега. Си некадърен. Не, аз просто това не го видях. Ти да не би да го видя. Случи го виждам, пич. Добре, пич. Офайде, ще отстъпя да минеш.
И ти ли падна долу? Да, тук ли сме? Аре бе! На къде сме? Респалмвам. Абе, Васе. Ние сме скан... Чакай, но... Мисля, че сме насам. Абе, не! Видях го как е! Къде, как е? Ела, разпълни се! Разпълвам се. Баси, толкова сложна работа. Сам ме разпълвам 18 години. То трябва да се засилиш. Чакай, разпълваме 18 години, човек. Да, добре дошъл. Браво. Къде, на къде? Нагоре по баира, напред даваш, само напред и ще го видиш. Видях. Добре, мале. Брат, как ще ме разпълва толкова дълго време? Въй, това колко ни забави. Ей, едно не. Малко нещо, което не го видиш и не е описано като хората. Човек, мене ме забави повече това, че не ме респаунва 18 години. Да, девети знам. Съм! Заради респауна! Няма да игра, човек! Ебах ти играта, честно ти казвам. Просто трябва да го минеш сега. Позицията не е най-важна на парковите. Аз го взех, бе, човек, аз съм го минал. Въпросът е, че всички са го минали преди мене, защото не ме респаунва. Да, това е понякога проблема, когато си на първа позиция. Скочи! Обърках пътя, да. Скочи. Браво. Брат. Много е тъпа тая игра. И магито. Даниле, по-бързо. Добре, аз тук сега се опитам да... Я съм в топ 3. Че това съм стъдание. Ми го провали играта. А ти имаше най-големи надежди за него. Бич, ама аз не съм факъпвал нищо, се не тук пе сметах сега. Ама... Просто ме респалва 18 000 години, човек. Пак ти казвам. Аз толкова дълъг респал не помня кога съм имал последно. Това е направо нечестно. И аз като гръмнах се респалмах много и време. И съм девети, как всички го минават? Той е... не се сецна някъде на нещо. И аз това се надявам. Ти си първи, бе, от. Не съм, че пети надявам? Съм. Както съм първи? Пети? Еми, аз също не го видях. Аз го видях от третия път. Ти са го видяли, това няма никаква лойка. Коло го е видял най-бързо. Оле, Коле, очите трябва да ми ги дадеш. Добре, четвърти, тук един се заби. Още нещо, което не знам какво да правя. Чекпоинта за малко нямаше да го взема. Дима е в тунела да вземеш чекпоинта. Трябва да влезнем. Трябва да правим тука. Добре, тука май ще ги мина. Оп, един минах. Трети съм. Не, не е това. Василе, какво трябва да направим тука, като се качим? Къде бе? Не знам за кой говориш. Мина върха на едно нещо, където има една синя стрелка. Не се сеща. А, чакай, май го. Май го разбрах. Ето сега се върнахме тука, дето преди малко въкъпвахме. Не, не е това. А, Василе има тука някаква дупка, не знам откъде да мина, за да я взема. Човек, не знам за кое ми говориш, аз просто карам. Не, финиша! Ама накъде да кида, за да го взема това? Ей, ми пак ще съм трети. Явно ми е писано да съм трети. Ти лут ли си? Абе, бъд, това това умно състезание, често ти казвам. Какво трябва да направя? Откъде да знам къде си, бе? Да направя? Няма так. Логика тука. Нищо не трябва да правиш. Толкова ли бавно развиваш си? Ти си толкова бавно развиваш. Какво трябва да направя, ми обясни? Не знам, чай да видя къде си. Къде? Какво трябва да направя тука? Ако ми зареди твоята камера... Къде си ти, бе, пич, ти нормален ли си? Няма никаква логика. Е, тука, какво трябва да направя тука? Какво трябва да направя? Трябва да караш по пътя наляво, например. В път наляво, бе. Вау. Аз дойдох до тук, но не видях, че има път, видях, че има само стена и обърнах веднага. DNF. Няма да коментирам. Ще добавим още състезание. На тръгването. Ай, хванах го. За първи път го хванах. Толкова време. Също са. Браво, бе! Браво, бе! Браво, да бе! Ай, познай кой замина! Ти умря? Да, взриви ме бомбата. Браво. Удари? Не бе, брат! Ти ма уме ли си как аз ще ударя? До мене се взриви една бомба, ама не ме ефектира. Еми не те, ама мене ме. Защото бях близо. Читам и седма позиция, браво. Ужас. Значи другия път правим трудни паркури. Съгласен. Обаче, какво става, бе? Не знам какво става. Тука не мога да се мине. Как така? Това не мога да се мине. О, това е от тия. Добре, това има невидима стена, брат.
Защото е на късмет. А, не, лад, тук може от двете... Зато ако ме гледа... Що стана, бе, там, що не ми даваше да мина? Абе, брат, обърках. А, монстър е първи, е умрял. Добре, беше два пъти първи. Два факъпвам това. Мале, курите се карат... Гадно тия ви е... Чакайте, какво се случи тука? Защо като нямаше никой около мен, леле майка ви мръсна тъпа игра, няма игран паркури, левка, майде, чао, приятна... Стига, бе! Чувам сум. Ти нещастник, букук, шива на игра мръсна! Докато бях сам не можех да го мина и сега като всички се появихте, изведнъж ме позволява да го скоча. Два пъти паднах с засилката, не ме засилваше достатъчно, сега като съм тука ме презасилва. Кво става? Колата ми умря! Колата ми умря от вълните. Девети съм. Абе, брат, как го правите? Ви ви удили сте, това е скандално, няма да го игра. А го минавате! Как го скачаш това? Нормално. Колата ми просто мили го... Какви са тия вълни, бе, брат? Съсипаха ми състезанието. Тък му дръпнах трети. Къде си? На коя позиция? Четвърта. Аз съм 11-ти. А, не, това е малко. Никакъв скил. Никакъв скил няма в това. Не ме блъскай! Играта просто ме предсаква. Какво трябва да направим тук? Раднете, бе. Тук с джойстик ще е много по-лесно. Раз. Добре, трети съм отново. Бутни ме малко, бе, пич, удари ме. Не се ли сещаш? Ще минем по-бързо, ако ме чукнеш. Аз нямам думи, аз съм пълен олигофрен! Така е, и аз съм пълен олигофрен, явно, защото не мога мина нещо толкова елементарно. Паднах! Нямам думи. Така. Доктор в момента. Бате, тая кола, защо така отскача, пак щях да падна. Е, падни! Брат, не, може всеки път друг да ми цака състезанията, бе. Значи, тъмън да изпреварят цялата група човек и някак дойде и ме изпраска. Честито. От този го минавам. Мале, аз колко назад съм, бе. Саш, видите и монстъра как му опраска. Ооо, праскач. Не! Не, прескочих чекпоинта, моля ти се! Не, бе! Проблема на това състезание е, че колата е буквално... полицейската, която не може да минава по кръгове като хората и подва много. Да, усещам, колата ми подскача като... Да, това е защото полицейските коли в тази игра по някаква причина не могат минават през кръгове. Не знам защо. Нърфнати за ролплей. Не нърфнати, по принцип... Мисля, че в състезанията се афектират от кръговете, но не ги усещат като минават все едно. Гледай как подскача, бе! Тук има затвор, бе, човек, как да мина? Пети съм. Добре, трети съм. Е, не, тот. И аз бях трети, ама... На които пъдвах, тъпя... щяха да се чупа нещо, не се шипвам. Толкова се ядосах на нещо толкова елементарно. Ето, елементарните... Но не е елементарно, то беше на тотална вързия. Ей, това ми ядосва, защото аз не правих нищо не като хората. Добре, четвърти. Кой е това? Някой се е респаунал пред мен. Кой... Ей, я братле... И някой се е респаунал пред мен, да, третия, втория е паднал някъде. Трети съм вече. Благо, ако не мога да оцелиш това, по-добре се махни от преди. Аз ви виждам. Оле, той къде скочи, не е нормално. Не, това за малко да ме пребе. А, виждам ви, добре, далеч, а, близо сте. Сладури. Е, близо сме, да. А, what the fuck? Съжалявам, Благо ще ти взема позицията така малко тъпо. Бате, защо тия коли отскачат като някакви? Това го направих по най-мизерния начин, съжалявам. Човек, като някакви топки за подскачане от тия, дето хората сядат върху тях, защо колите подскачат така? Какви са тия тъпи полицейски коли? Е, колите, полицейските винаги са се карали така. Бате, виж, не му изстигна! Мале! Четвърти съм пак. Опале! Пак не скочи, толбо кук! Майка ти! Благо, моля те, падни, бе, човек! Гери го къде скача, не мога да повярвам, че наистина толкова елементарен паркур ме изнервя. Задръж се! Задържах се! Братле, мари Кариса, няма как да... Значи, разбрах какъв е проблема. What? Той го мина! Той го мина от спряло положение! При мене не ставаше! Супер! Вич, Благо го видя преди мен и аз паднах, защото нямах време да се кача на това каня, олрайт! Хопале!
Не исках да давам назад, защото ще изгубя адски много време. Аре, дай бе. What? Остана с тая кола. Или си тука? Не, не съм аз тука. Четвърти съм. И има много хора за мен. Ако падна някъде съм аут. Ама брат, не, Благо, как го мина това? Сериозен съм. Сериозен съм, колата ми отскача просто долу. Здравей, аз нямам думи. Нямам как думи. Как да мина бомба? Извинявай, сериозен съм. Колата поднася като лере къде ме върна! Лере къде ме върна! Е, тука съм, вече няма бомби, няма какво да ме гръмне. Не мога повярвам, че тебе убиват бомби, наистина. Една бомба ме убила, бе! Типа! Кво се таковаш? Айде начало! Началото да ря гръмнах аз! Тапарар! Не говоря, че ти си! А... Що ми си ядосваш на мене за това? Аз не съм казал, че ми казваш, че... Еми... Кво да направя? Сега колата като поднася, аз не съм виновен. Аз не мога да направя лоурайд, бе, човек, бе. Не, не мога да направя... Не мога да изляза от него. Аз не го казвам с лошо. What the fuck, аз къде се качих? И ти този скок не си могъл да го направиш. Тъпли си, бе. Ей това отзад. Дет следва. Братле, защо? Трябваш ли да ме удариш? Аре, де. Не мога да се обърнеш ли? Това отзад не мога да направиш. А, ясно. Кой го е минал? Благо и Коля. Благо го мина. Първия път го мина, между другото. Нацели го съвсем перфектно. Ето, това е най-лесно с контролер. Е, това ме тилтва тука като се обърне, ме. О, шит, за малко! Ядосване. Фулшок ли си, монстър, е? Фулшок ли си? Фулшок съм, да. Та кола е пълен леш. Добре, аз го минах. Айде. Не мога повярвам, че мраза тази полицейска кола за паркури толкова. Никога не съм я карал между другото на паркури, сега разбирам защо никой не прави паркури с нея. Не, не, това е най-ужасната кола, която сме карали. А, наистина няма контрол. Еми няма. И... Аз живея за контрола на колите. Бате, гледай, колата застава! Това не е сериозно, това не е сериозно тази кола, наистина. Абе, да, колата е въздух под налягане, тя е балон. Ти не управляваш, когато ти управляваш балон. Мхм. Задържах се някак си. Човек, колата застана! Защо по-трудните неща ти правя, не мога да направя най-лесните, не разбирам. Принципно нямам проблеми с трудно-лесно, трудно-лесно. Еми, вдигаме към четвърта позиция. Губим си скиловете ние с тебе. Не ги губим, просто се тилтнахме двамата в началото и някъде се тилтнем, не мога да играем като хората. Аз ако виждам, че си изгубил скила, ще си кажа, ама аз го виждам, че го мога, просто по някаква причина. Опа. Мисля, че е колата просто. Ще ти чакам на финала да ти старбуша, не няма, защото се финиширам си. Мизерник. Айде! Еми аз идвам към финала, уж. Аз съм на лоурайда. Я долу, просто не мога да... Ще оцелим ли дупката? Това е нещо елементарно. Не я оцелих като хората. Бата, гледай къде са сложили това. Завърти, завърти, завърти. Добре. От втория път стана работата. Мале, мале, не мога да повярвам, че тая глупост толкова много ни измъчи. Искам да играме с мотори, ама някой е дълго. Дълго и гадно с мотори. Не, не дей. Що? Всяко друго с мотора, който добавиш има летене. Ти не добавиш нищо без летене. Е, това е яко. Няма да ми се сипеш клипа. Не, ние ще го правим на стрим. И после ако искаш ще го при на клип, защото то ще е дълго. Не, аз си мисля, че сега искаш да добавиш по-дълго с мотори. А, не, не бой се. Нямам нерви сега. Аз съм се отказал от летенето с мотори, защото просто не мога не мога да го контролирам. Говори ми за летене на такова, на успух. Това нещо и аз не мога да го направя. Това са малумни неща, които се надявам да ги няма в следващите игра, не ми пука колко... Все ще има някакви такива гличове. Пред мен е адската путия. Така. Ай, гледай бата, аз скачам и то колата назад на GG. Ей, пак съм с розово, бе! Кво е това? Аз съм пъс червенко. Ма смени си цвета, бе, от... Само розово коли ми дава. Как да го сменя? Откъде да знам? Къде си избираш колата, бе? Мале, гледай сега. Капуцин. А, това много контакт ли? Да, но.
Май да, алелелелелеле. Вече едвам спрях. Знаеш какво, знаеш какво стана, знаеш какво стана. Пръста ми не можа да се го дигна. Аз знаеш, че ще падна, знаеш, че е такова, но просто не можах. Заклещи ми се пръста, не можех да го мърдам. А, контактно е. И се пък цялото... Але, как го минах! Как го минах! Браво, монстър е, радваш ме. Не, не, защото просто пръста ми заседна, не можех да го мърдам. Гоу! Това е бавка. Той е гръмна. Не! Е, бе, брат, мене ли ще се заклещиш, бе? Той е го читна. Всички ме изпревариха! Я се, я досай. Убивам ги, махай се. Преспълни се, няма да минеш. Няма да минеш. Така... Минавай, по-бързо минавай! Няма да минеш, няма да минеш, минавай. Преспълни се, няма да минеш. Дай! Преспълни се на 5 метра си! Дай! Е, това е друго с неотскачаща кола. Пантото е по-добра от полицейската кола. Да, махни, съсипано ми е състезанието още от сега. Буквално се заклещихме в началото, не можехме да мръднем. GG. Кълъч. Още едно състезание за кофата. Така. Майка ти! Аз държа. Тво държиш, бе? Та, не казвам. Катерия тук, о! Добре, това е няма готино. Няма да си първи, няма да ти дам да си първи. Отсюга, бе! Тия забавянките ме забавяха толкова много, че не можа да ускори после. Това го мразя. Тукаш джойстик е толкова да. Лесно. Ти мене пък защо? Как може да си първи само, защото те пуска първи? Мене, що всяко състезание ме пуска? Не ме пуста първи, аз го минах оня. Бе, пускате първи, защото костваш. Не, минах го един на четвърта позиция почнах или пета. А, бе, различно от това да си последен. Е, гледай сега. Шанс, бих казал, опа. Не, аз днеска съм мега тилтнат, не знам какво ми става. Добре, успях да обърна. Няма да караш, бабо, карай! Карай, бе! Мале, добре, че не гръмна. Оле, въй! Разкарай се! Ай, благо. Добре, излязох от тая дупка. Не трябва да падам. Аре де кола! Паси! Се бавят! Още 12 чекпоинта. Падаш респаун! Е да, падам респаун. Знам. Къде е чекпоинта? Ай! Влез бързо! Не, те човек! Те паднат! И просто не се респаунват. Седят и блокират пътя. Остана тука. Опса. А, явно има невидима стена, ясно. Опса. Опса, бе. Опса, тук не трябва да падам. Това ще ме забави, ако падна. Ще да искаш. Добре. Супер. Ти ли си на тия превъртащите се в момента? А, аз съм по-напред от тях. Е, не, ти си направо скъсал конкуренцията в момента. Добре, това го минах на газ. Ти си на чекпоинт. На 12. Мале, ти си минута пред мене. Леле, това начало ми се си по състезанието. Е, в много. Е, да, началото е много важно. Аз успях да се... Стигна някак си падни някъде, не знам. Знаеш как минах, благо? Качик му се на конче и колата ми се хлъзна пред неговата. Така го минах. Трябваше да изчакам, да изчакам цяла окръжност на тази мия. Аз тук бавно и лекичко. Без много рискове. Ти можеш да си позволиш да си бавен и лек. 14-ти чекпоинт. Каши ли да ти покажа какво е да си бърз и тежък, а? Оф, пак трябва да ги чакам. Не! Ааа! Паднах! Оф, айде, този път няма да се силя да го прецакам човека. Ето, забавих се, защото не оцелих чертичката. Добре. Това най-вероятно някой друг ще го фърст райне. Пич, ние сме толкова назад. Ние сме толкова назад от тебе. Ти не съществуваш за нас. Аз се боря за втора позиция. Або... Ай, да бе, ти си на ваксел, какво ми ревеш? Амаха. На четвърта позиция съм в момента, но имам шанс да се боря за втора. Защото сме всичките тук стакнали.
И просто благо минава пред нас и чакаме да падне. Ахахаха. Гадове такива. Оле! Айде, пак тука ще катериме. Поеме тука, скокче. Изостанали рейсове. Бутна ме. Добре, майната му, наистина майната му. Не на Колю майната му, а направо на цялото състезание майната му. Добре. Връщам се тук. Не бе, брат. Не, значи трябва просто да почна да бутам хора. Бутнем няколко хора това състезание, трябва да бутам непрекъснато всички. Защото иначе нямам шанс за победа. Всеки път, когато не бутна някой и губа. Защото става някакъв кълъч като то, дет се случи току-що. 6. Именно, стигнахме на всичкото отгоре. Сега ще бутам всички. Настигна ли някой го бутам? Оле-ле, майка. Вие там падате ли? Кво става? Аз не съм благо ме настига, бе, благо ме настига. Бутнаха ме, не чули. Извиках като умрял. Да. Чухам, а благо ме настига? Ми благо те настига, защото... Явно движиш бавно, брат. Колата ми бъгна. И между другото, ако караш бавно, няма да те пане никой, защото благо... На някои неща се запецва малко. Да, аз до сега не съм се запецнал. О, не. Тука трябваше да се силям. Фак. Респаун. Бе, трети съм, явно някой е... Като стигнеш до едно зелено нещо се засили. На едно превъртане. Добре. Трябва ти скорост. Защото аз не се засилих, помислих, че трябва да се спира. Аз съм вече, добре, настигнах горе долу благо. Пак е доста пред мене, но го виждам вече. Брат, искам да съкрати, искам по-бързо да ви настигна и падам заради глупости. Защото наистина не искам да чакам. Карам по възможно най-оптималния път и понеже някой път не мога да завия на време, падам. Тук има стопер, който ме забави мъничко. Два чекпоинта до финиша. Ти на финиша ли си, бе? А, на зеле... Е, ти си много малко зад мене, бе! Шаш ма гадна. Ти си малко зад мене. Ори съм. Да. Аз съм буквално... Буквално те виждам. Аз не те виждам пак тебе, така че не знам за кого говориш дори. Е, защото не знаеш къде да гледаш. Ми няма си идея къде да гледам. Виждам финиша. Естествено, че виждаш финиш. Ако падна, ако падна два пъти, може да ме настигнеш. Ти няма да паднеш два пъти и го знаеш, какво се правиш. Не ми давай празни надежди. Е, нали трябва да те потаковам. Ето го! Мръсна газ! Ей, следващото състезание ще те скъсам. Добре. Опитай се. Ще се опитам, аз ще го направя. Айде! Следващото състезание никво ще дене, ако е контакт. Правя пиздолей на всеки, който е около мен. Прави, прави. Finish line! Let's go! Айде! Дойде си то с гадната кличка. Това състезание, значи... Кой къде ще бъде? Последен отново. Аз съм... Оле, аз съм пред тебе! Оле-ле! Майко, аз съм назад! На четвъртата редица съм чак. Значи ти си лавата ли си? Не, с червена съм. Ти отдясно червените. Да, оле, да. Контакта тръгна директно. Оле, някой не кара. Единствения, който се заби, се наринизах зад него! Лев към брат, няма игра, не мога повече. Не мога повече! Оле, тоя пич не знам какво направи, как се наниза там. Бутам както обещах, съжалявам. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. А той е бил АФК! Той е бил АФК. Кой е първи? Димитър Чусе... А, той е пред мен е първия. Дай, стар Мерцедес! Аз ще видите какво мога да правя и аз като си ядосвам, защото ми писва вече. Червен Мерцедес се преследва в живота и непрестанно след тебе върви. Майко! Се завърти ги! Не мога, аз паднах, но взех чекпоинта. Мале, това е. Те не заслужава да не бъдат завъртяни, разбираш ли? Мале. Ей, сега ще си бере лайката. Давай, катери! Бате, стига бе! Никво ще да е непрекъснато бутане. Няма да стане да карате по този начин. Не мога да търпа такова нещо. Мале... Е, монстър, само ти кажа, ти си пред мен. Да, защото се нанизах за тях и избутах някакво човек. Браво бе! Няма да стане, те в началото да се блъснеш в отломка, брат. Извинявай много. Беше АФК! Не беше АФК.
Добре, не знам, четвърти съм. Трети съм. А, още по-зле ако е бил Афука, между другото. Още повече се ядал съм. Че пред мен ще е единственото Афука в цялата игра. Благо е пред тебе. Абе, говоря за в началото, бе. Втори съм. Не се разкарай от тука, бе. Съсел! Тука не скачай! Мате... Не! Аре, карай, бе! Браво, мерси, че ме... Казах ти не скачай. Само ме забави. Нищо благо май е паднал. А, не е паднал. Може би не се нарежда пред мене, като съм ти отпад. Защото yeah. няма какво друго да искаш от мене. Аз между другото мисля да те бутна, но накрая реши да те оставя. Пах ти гадня. Защото ми стана гадно за тебе, защото и тебе те ще шибат от време на време. Никаква друга причина. И между другото, може би ако те бях бутнал, можеше да имам шанс да спечеля сега. Защото единственият начин да спечелиш в тази умряла игра е явно да буташ. Благо не е много пред нас, ама не и малко пред нас. Виждам го. Между другото, ако още път се запънеш пред мене, ще те бутна. Аз не съм се запънал! Това защото ме блъсна! Намали! Ти намали! Защо, не, защо намали? Защото беше скок! Кьоров ли си? Защо? Намали толкова много. Защото знаех, че ще ме избичиш. Както видя, леко те чукнах и те оставих после да се измъкнеш. Само да ти кажа и, начин, и това така. Леко твое почукване ми изпрати едната гума във въздуха и затова се забавих. Да, това го видях. Благо е паднал? Благо, да, виждам ви. Аз карам напълна газ тук, между другото. И то и аз. А, ето го джъмпа, който казва, че е невъзможен. Мале, той го направи. Аз не го направих. Аз не го направих също. Бе, как го направи той, а ние не можем? Не знам. What? След малко ще е по-удея. Правя го. Монстър е наобратно, е предницата, бе. Предницата надолу. И става без проблем. Аз го минах с нагоре. Аз го минах. Да. Минах го с предницата нагоре. Те бая хора... Аз по другия начин го направих. И то няма значение. Въпросът е просто да не го държиш право колата. Мале, колко хора са го направили... Еми, то не е трудно, просто е... Не бе! Скапаняк! Дано! Дай сега ще направя питмане враз на тебе, шивано коп! Аз съм за тебе, не ти. Съжалявам, Васе, нямаше как да устоя. На изкушението. Беше твърде вкусно. Падни бе! И падни бе. Сай двамата си силихме. Нет. Айде! Да ти шибам семейството! Защо? Ти се шибна сам. Ми да, защото ме изерви, що ме блъсна? Щях да имам пред... Ами иди да, и аз ако не се бях забавил от тебе, щях да имам преднина. Па, ти кенсъра си. Какво с... Пиц ме. Все ще имаш дано запънеш някъде, запек да хванеш. Квит сме, Васе. Не, не сме квит. Тебе сап... трябва да по-обръчите да караш. Бате, изнерви ме. Нямам думи. Аре, по-обръчите. Ти пък ще ми кажеш къде да карам. Леле, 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 леле. За доброто ти внимавам да не паднеш. Не, са... Тотално, тотално ми скъса нервите. Да видиш какво ми беше предните две състезания. Три пъти подред. Само дето аз не съм ти бил виновен. Не знаех, че трябва да забавя човек. Се да не знаеш. Ма то това не беше нищо фатално. Елементарно. Така че на практика все едно не съм загубил никакво време. Добре. Виждам те. Туалетна хартия, гадна еднопластова. Ела тука бе! Еднопластова ли си бе, че ми говориш така? Четири пластова съм аз, ела! Махай се, крокодил гаден. 9 чекпоинта ни остават. Чаш ма гадна. На третия да не мръднеш. Хайде, хайде. Там са се стакнали двама, добре. То само Благо ли е финиширал? Да. Да. Ела тука. Благо, между другото, толкова добре му дойде, че беше толкова напред в началото да го мине този скок, че няма накъде по-добре. Тука се прекатурих към портите нада. Къде е моя късмет? Къде е? Аз искам.
Аз добре излязох, ама ако не ме беше блъснал оня пич, не знам защо тръгна да ме блъска. Благо, днеска между другото ни поразби, няма да лъжим. Е, той си цъка, бе. Ба да цъка си. Аз не казвам, че не цъка. Казвам, че сега досвам за това, че... Аз тебе ще разбия сега след малко. Се разбих с някакви други хора. Ох. Чакай, че... Не видях това нещо. А финала ли е? Кой е това? Да, финала е. Брат, за финала какво са се затрудняли тук? Защо се бяха забавили? Не знам. Кво ме чакаш, бе? Не те чакам. Да, аз съм сляп. Гледай го. Ха-ха! Успях ли да те атакувам? Не, взех ти я. Не, тъпо. Семия, да. Дали е четвърти, дали е пети, кой му покрива. Гад, мръсна и съх на ларе. Знаеш, че се опиташ, ама не знаех на коя страна ще скочиш. В последния момент си помисли, че назад ще скочиш и затова се опита да те блокна. Не, пред мене си! Пуве! И така, имаме само едно първо място. Личи си, че не съм цъкал паркури от доста време, но ще се завърнем с тях и ще правим все по-трудни и по-трудни. Като най-трудните ще ги цъкаме на стрим, тъй като те ще отнемат часове. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!